Корнишоните се измиват, почистват се и се нарязват на 4 по дължина. Джинджипила се обелва и се реже на тънки шайби. Чесъна се обелва. В съд се загряват 1 литър и 750 мл. Вода, захарта, оцета, консервиращата добавка и солта. И се готви около 5 минути при непрекъснато бъркане. В големи буркани се разпределят чесъна, джинджифила, зърна, пипер и краставичките. Заливат се с маринатата и се затварят добре. Готови са за консумация след една седмица.